Христо Стамболиев, Beginners, Male, Qualifier 1. Battle of Anatolia, Qualifier 1. Отивай да мериш. Защо не го закачи без? Не знам. Къде да го закачи, бе? Къде е това, е? Къде е горе Дай. това? Стикера ли? Пак от другата страна. Не от тая, бе. От другата. От тази. Ама не Към мен. трябваше така, ама кара, ай. Айде, що? Билатка. Снимай. 305. Ето го 305. Я дай да се види и тук 3. Къде? Ти сега го тръгни го нагоре, цялото да се види. Да, аз отгоре съм Много тръгнал. манипулира. Бягал там. Кило. Махни това нещо. Махай това нещо, да. Рол, концепт 2, концепт 2, Концепт 2 е добре. концепт 2, да. Така. Не, вижда се. Горе трябва да се вижда. Ето е. Това зарева. Да се вижда горе. Ето е. Я виж. И клека да. Аз мисля, че... Окей, мая. Ето ли там горе, виж. Добре. Ще има ли? 10 секунди има ли? Да, има, да. Ай, приготвяй се, че 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Чакай. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Осем. Девет. Десет. Саше, Саше, дай това. 31, 32, 33, 7, 34. Чакай. Снимам. Хайде, давай. Раз. 6. Две минути и тест. Имаш време. Добре си. Добре си. Не знам колко метра е. Още ли път? 400. Добре. Давай, Ицо! Много добре. Издишай два пъти и тръгай. Ай, кракай, бъде. Едно. Имаш време и те. Бомба. 4. Добре.
Аз знам, че ще ми кажеш, нали? Само ще направиш да действаш. Давай, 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 давай. Не, не. Дишай там. Накрая на рова ще има як узор. Давай. Това... Колко е? 26. Малко още остана, давай бе! Малко остана бе! Имаш време, спокойно бе! Давай, Сашка, пускай. Топката да я снимаш накрая. Накрая. Дай я тук в кадър, коце. Дай я... Е, там. Не. Дай я да стои в кадър, а така. Имаш време, Ице. Добре си. Давай! Дишаш, издишаш. Добре си. Напъни. Вече трябва да напълж вече Ице. Давай! Ей сега вече, дай, 25 си, давай. Натискай. А дърпай. Удари го да протели път, бе! Дай! Давай, 4! Айде! После ще пишеш! Давай! Давай, още 3! Давай! Ай, следва, дърпай! Още веднъж. Топката си, бе, топката си. Добре. Е, така ще го оставя. Добре, нямаш мането. Какво нямаш? Много някой не. Аз съм Ти правил. не го повторихме. Той направи едно повече плюс това. Да, аз съм... 6,30 направиха. Въздуха хич го няма. Не съм правил конфликт. Всяко едната е с тем друго нещо. Иначе сила имам аз. То няма как на тези грани да не е сила въпрос. Въздуха. Те съм славен. Контрол, да. Че на 21 септември ме е тежко състояние за членовете. Там от мен да ходи там. Не, те не стрим. Там той сега не е спряно. Как бе, спрял съм го? Не е, стоп рекординг пише. Да, спрял съм го. Не. Как не? Я дай. Виж, че върви времето. Да,